Здравейте на всички и добре дошли в това видео, в което ще сравнявам Nvidia GTX 470 срещу AMD R7. Както някои от вас знаят, всъщност преди бях с Nvidia GTX 470 и трябваше да сменя, защото имах проблеми с нея. И проблемите започнаха, когато започна да ми краша компютъра, дисплей драйвера, всякакви такива глупости, пробвах всякакви начини да се опитам да го оправя това, обаче просто не ставаше. И сега вече съм с AMD видеокарта, както разбрахте, 260X R7. Нека започнем. В CSGO всъщност наистина имах очакванията да няма почти никаква разлика, защото CSGO знаете, че е игра, която товари процесора, но бях си разочарован, честно казано, на средно по 214 фрейма вадеше на Dust 2 Nvidia-та, докато AMD R7-цата вадеше по 177 фрейма, което между другото пак е напълно достатъчно, но знаете, че в CSGO фреймовете са доста важни, така че тези 30 фрейма ще ми излезнат през гъза. Но след това пробвах и Cobalt, на която нямам бенчмарк от Nvidia-та. Но всъщност доста по-добре ми вървеше Cobalt, отколкото Dust 2, ако има решение за този проблем. Може би, всъщност Nvidia-та беше оверклокната, докато тази видеокарта все още не съм я оверклокнала, така че може би ще оверклокна съвсем малко и не съм си играл с драйверите. Така че ако някой има идея как да си оправят драйверите, нещо да инсталирал съм най-новите, но нямам никаква идея всъщност какви настройки трябва да направя, защото са доста по-различни от тези на Nvidia. Може би оттам е проблема, може би ако оправят драйверите, това ще се промени. След това тествах League of Legends и бях наистина изненадан, след като тествах CSGO, очаквах и League of Legends да ми върви по-зле, знаете, че аз не играя много League of Legends, очаквах да ми върви по-зле, но всъщност бях изненадан. League of Legends вървеше с 230 фрейма на AMD-то и с 190 фрейма на Nvidia-то. В този момент също се очудих дали CSGO нещо Valve са пребали или трябва да оправят, защото наистина League of Legends доста по-добре се представя, има 40 фрейма разлика. И в тимфайтовете мисля, че за тези от вас, които играят League of Legends, в тимфайтовете знаете, че фреймовете спадат доста и постоянно магии и глупости. Мисля, че тия 40 фрейма в тимфайтовете, когато спадат, ще са доста по-полезни с AMD-то, наистина ще помогнат доста. Макар че като цяло няма много голяма разлика в League of Legends, едва ли да има значение дали с 100 фрейма, дали с 600 фрейма, все пак нормално е. Ако в тимфайта вадеш около 60 фрейма, мисля, че е окей. След това тествах любимата игра на Ивака и на Шумката, Rocket League. Отново при нея всичко е на макс, както при лигата. 1080p всичко е на макс на лигата, също беше забравя да спомена на лигата. Всичко беше на макс, абсолютно всичко. И в Rocket League отново AMD-то се представи малко по-зле, макар че всъщност вървеше доста гладко. Тоест, не мисля, че има голяма разлика между 71 и 90 фрейма в Rocket League. Постоянно ми вървеше, нямаше никакви фрейм спадове и при двете видеокарти супер гладко ми вървеше играта. Доволен съм и от двете видеокарти в Rocket League, честно казано, макар че AMD-то отново малко по-зле се представи. Така че, да. И последната игра, която тествах, всъщност е WWE 2K15, т.е. Catch-a 2015. И AMD-то тук се представи много по-добре, често казано. Наистина, при Nvidia-то имах доста фрейм спадове, доста ми лагваше. Клипчета, в които гледате малко повече лаг са от Nvidia, тези, които са малко по-гладки са от AMD-то. И между другото пръснах Джон Сина, направо ме бах майката с RKO. Матчът на годината. Но всичко беше на макс отново на кетча. Няма кой знае колко значение по принцип, ако нямах фрейм спадове на Nvidia-та и постоянно да беше с 36 фрейма, щях да съм доволен наистина. И от 36 фрейма, защото не е игра, която ми се нуждава чак толкова много кадри, но наистина AMD-то се представи много добре. 60 фрейма локнати постоянно, без никакви спирачки. И в крайна сметка, какво бих казал? Да, наистина AMD видеокартата не ми крашва, но пък заслужава ли си, като се замисля? От една страна не мисля, защото аз играя CSGO най-много. Всъщност, аз играя CSGO, само това игра. Наистина, в другите игри мисля, че R7-цата се представи по-добре в кетча, в лигата. За жалост, аз не ги играя тия неща. Така че да, ако ви е харесало и искате да направя още такива статистически видеа, дано ви е харесало клипчето, ако искате още такива клипове от този вид, цъкнете един палец на страни и си го заверете в гъза. Пишете отдолу в коментарите какво точно да тествам. Това е всичко от мен. Чао!